Коста, Мариан Боснев, Купър, Шефка, на шампиона. Аз съм шампиона на шефовете ви. Коме сте? Добре, много. Сега ще играем някъде. Това ми е моя любим цвят, нов купик. Днеска ще ви разведа из него и някой друг път ще направя нов сървър специално за вас, пичове. Не за мен, а за вас. Защото вие сте велики, аз велика, ама по-малко от вас. Аре, сега да почваме. Включвам си го, чакайте да зареди. Чакайте да зареди. Който играе Майнкрафт знае, който не играе, здраве. Го зареди ми. Добре, ще ви разведем. Добре, няма да ви разведем, защото не съм седя да ви разведем. Да ви разведа и така ще. Ейки моите кокоши. Не съм моите овце. Имам си една приятелска овца, дето си седи винаги край езерото. Да ви кажа нейното име. Нема я. Чока парляка го нема. Погледнете зомби тук къде седи. Не, това не е бъгна. Чока парляка го нема. Да, така кръстих една овца, какво да го правя. Къде кръстя го? Чока парляка е тайно. Това е чока парляка. Чока парляка. Кога е чоки? Ева чока. Стой тук, чока парляка. Трябва мръща. Днес ще този капан. Ще ти използвам, че ти си чока парляка. Аре бе, спис. Ще чока парляка. Чока, ела. Майното, изкъпих се заради те букък. Чока парляка. Моите къщи да живее, главно къщи да видели сте. Тук имаме една къща градина. Там. Погледнете, там има една мина, която я запуших аз. Може и да не ми вервате, ама вервайте ми, защото не ви лъжа. Тук портала към аз и резервния ход ми. Запуших го, защото газ. Вижте, газ като ми е. Плюн. Ето. Белите газовете. Ми влезна. През портала как може да мине? Аз не знам, ама мина. Не лева. Сега ще имам там от хоризонта. Да ви разведа някъде. Да вземем мляко от крава. Аз имам да ям, не искам още. Защото обичам да ям мляко. Чока парляк. Ще ям колиш. Истински човек. Няма някой вън май. Някой не. Да, но ще го убия. Ало, мама, ще му ева мама. Само да те хана мама. Ама ще само мама да те хана, ние ще те не бе. Мама ги боли. Папача. Пичуе. Тук има някаква овца. Овца. Дано някой път я направят 1.12 да направят, познайте какво. От овцете. Да пускат и те мляко. Дано някой път го направят. Защото е възможно. И е реално. Това е реално. Само кравата да ти пуска мляко. Ще пуска, ами овцете пускат. И конете пускат, там имам кон. С какво храним малките си, с конско мляко. И знам, имам кон. Вече го казах. Първи клип. Притеснено. Вижте ли ме? Ма вижте как е. Колко си грозно. Айде, мани. Умря. Добре. Не връщам, тук правите генема. Тук има крайзъм. Имам щит, погледнете. Имате ли? Аз имам да... Ето втори меч. Сега си сложим мляко. Изпия го почти. Всичко му е
Моите да се свали. Па. Не, по-добре не ви го препоръчвам, царите се счита. Да, ще си меч или обратно. Листа. И така, идеално. Еми се опазите, се биете. Може и с други меча, ама ето е по-объв. Диамантен меч, Gem Enchanted на Iron меч и не Enchantment. Благото има и лоши енчанти, ама да срещу Iron. Моля. Да, много съм си играта на български и съм с зомбите, питате. И съм нам трудно. Да, там виждате ли това е моята къща? Вижте колко е яка. Добре, една от гордостите на квартала. Тук как този си квартал е моята беседка. Погледнете, много е хубаво. Нали? Тя е много хубава. Тя е много хубава. Айде много добре. Додайте какво има. Вижте ли вижте? Томба шумпа, шумпа клумпа, томпарапа, томбаза. Ето това има. Копса. Чуст. Има вътре диамант. Тук си ги крия. Някой иска да игра с мен да ми каже. Който не разумно пишмо гараж. Да, има. Сега да ме пускате мама. Мече малка му старе. Нева са, но... Чакай сега 3. Добре. Да няма да бъде за това. Ще бъде както искате. Аз искам да не бъде или ще бъде, или да не бъде. Аз решавам, а не вие. Да те фраснах. Тя чука пърляк. Казва се чука пърляк. Мъжки. Ето много запремия. Чуй не знам кое. Всичкавци. И ви казвам чао, пичуем. Бай. Беше Мариан Боснев. Време. Ко става пиче? Тая врачеда. Ето тук е баща му. Сега ще ви... Аре, бай.